Добро утро с първите за деня новини по света у нас. И днес предупреждение за опасно време. В 6 области в страната, в Югоизточна България, има оранжев код. В Смолен, Кърджали, Хасково, Ямбол, Сливен и Бургас синоптиците предупреждават за обилни валежи. В Северозападна България има жълт код за сняг. Лошото време остави без ток над 100 населени места вчера. Все още има селища без електричество, но няма данни за бедстващи хора. Бедствено положение беше обявено в Трън. В общините Струмяни, Радомир и Перник е обявено частично бедствено положение. В Радомирско се е наложило да се евакуира едно семейство от село Бобораци, чиято къща е била наводнена. Уводнен е железопътен прелез в района на село Кошарите, като към момента няма опасност за преминаващите влакове. Повишеното ниво на река Струма е предизвикало компрометиране на част от дигата на реката на територията на община Струмяни в землището на село Илинденци. Река Ерма излезе от коритото си, а в Батановци заради наводненията се наложи да евакуират жители. Язовирите се пълнят, кризисен щаб координира действията за защита и помага на пострадалите. Тежкото време усложни допълнително и пътната обстановка. Американският президент Доналд Тръмп одобри въвеждането на извънредно положение в окръг Колумбия преди встъпването в длъжност на Джо Байден. ФБР предупреди заготвени протести на крайно десни, а в Конгреса продължават опитите за отстраняването на Доналд Тръмп от президентския пост. Днес демократите отново ще се опитат да прокарат резолюцията, която призовава, позовавайки се на 26-та поправка, вице-президентът Майк Пенс да отстрани Тръмп от Белия дом. Вчера републиканците успяха да блокират резолюцията. Ако днес бъде гласувана, Пенс ще има 24 часа да отговори. Вотът по импичмент може да се проведе още в сряда. Демократите в Камерата на представителите вече внесоха обвинителния акт за отстраняването на президента. Обвинението към него е за подстрекаване към метеж. Словакия обмисля ново масово тестване срещу COVID-19. Според правителството, ограничителните мерки няма да овладеят заразата. През последните дни се наблюдава ръст на заболелите и хоспитализираните. Тестването на населението може да започне следващата седмица и да продължи до края на месец февруари. То ще се провежда само през почивните дни. През октомври и ноември Словакия също проведе масово тестване. 620 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 7804 теста. Положителните проби са почти 8% от всички изследвани. 26 са заразените с коронавирус медицински служители. За денонощие в болница се лекуват 4046 пациенти с COVID-19. В интензивни отделения са 375 от тях. Като излекувани, порталът отчита 2583 души. 106 са починали. През последното денонощие са вакцинирани 688 души. Така общият им брой става 14161. Временно движението по пътя Благоевград-Кресна е ограничено при 388 км. То се осъществява в една лента поради свличане на скална маса. А движението по пътя Асеноград-Бачково, близо до Асеноград, е в една лента поради образувало се свлачище. Трафикът се регулира от пътна полиция. Шофьорите да се движат с повишено внимание и съобразена скорост. Още проверена актуална информация ще намерите в сайта ни banetanews.bg, както и в мобилното ни приложение. Какво време да очакваме днес ще разберем след секунди от Ева Кикерезова.